Аз съм Славирос Камазирион и така. Ей, къв си ти, еш, колечето, фрак, на! Аз съм Вали Картофения бос, тука моите щани ги стоят майка. Това тази коя да си ме паркира. Къв си ти, картофен бос, яма тука, ей! Яма тука, я не ме пускай колечето! Тя че ти останеш тонки. Ти малко ми мина през главата. Мала тука, ей! Аз тебе ли се разправям, ей! Къв си ти? Къв си ти? Ти що снимаш, бе? Я напускай тук. Искам да си вада картофата. Ще я лагай. Нагърай тука. Трябва ми платиш. Съхвазното количи. Знаеш какви са плановете. За това количи, бе. Също изваря крикове тука. Знаеш какво стане, бе. Ой. Това му е квартал. Напускай квартала. Не. Пляс. Айде. Изваждам щайката, лайка и това. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Да картофен бос такъв. Да Влади, я виж така количето, я виж как е нагънато. Ти само няма да ми знаеш. Нищо ме. Я виж. Ей. Ти знаеш кой? Това е... Атанас винения бос! Малко ми се явява конкурент, защото аз напостоях, навлязох тежко в бизнеса с алколите. Е, това е моята нова марка, тежка ракиджос. Това е моята ракийка от сливици и дюли. Перфектният хибрид. Ама само... Значи... Вашата кожа тъпа! Това квартал ще го наскамазим. Да видим се от какви са щетите, защото... Ей, ще плащаш, ей! Как си ми нагънал количето? Плащаме, я да ме няма. Парика 200 тук. Картофика 200. Чакай, че тук има малко. Ой, ой, ой! Чакай, те тук са големи скамази по принцип. Аз много ги мразя. Да, а гледай го толкова бутър. Ява такъв скамазното количи. Я да видиш. Тама ще я да раздавам това количи и знаеш какъв штоинг стана. Не, това е. Той не остана здрава част по него. Че да се обърне на листа. Абе, върви ли? На моя рестър. Айде, вече сме без прозорци. Чакай да ги стреляй! Фак! Пуста, звъни на Лестър. Ема, аз звъннах, да. Я го набери ти. Аз скидвам да се крия с камазното количи. Ма то малко трудно се крия, защото цялото е златно! Фак! Значи останахме без фаро. Ей, човек си. Е, фаро, бе. Добре. Тук ще се лети. Да, Магарион, Магарион, дай да вземе. Магарион, скамезирион. Добре, дай отивам сега пред твоята бангия. И трябва да правим това количе, бе. Как ще го раздавам така, то виж, то остана без врати, без нищо. Ще го оправим, бе. Ще го оправим. Ей, Никич! Къса те, бе! Къса те, бе, Никич! Леле, леле! Къса те, отворените, ой! Тия тук са дюлените босове. Дюлените босове, знаеш какво? Да, ги оправим тез. Аре, yeah, ги правим. Бългията, ги правим. Давай тук. Аз вадя розовата помпа. И знаеш кой ги правя? А, тяхната кожа. Това на картешницата да я пробваш, бако. О, баки! Чакай, че да ударя колите. Да си дойдем на думата. Да я скача тук по твоята бангия. Тук ще тая ги картофи, мартофи, всичко. От да скачвам. Ага, тук. Не, чакай! Грешат. Ой! Как скача тук горе? Аха, ето. Добре, така... Щай ги е с картофи. Тежки искам азериони. Ей, само къде дюлите се... няма да пипат, защото ще ви пипаме главите. Хо-хо-хо, вижте на къде окачих. Видя ли горе на контейнерот? Оле, горе ще е жив, май. Не, но отдавна не е жив. Повярвай ми. Дай. То направо така мога го прегазиш. Ла-ла-ла-ла-ла. Той. Само дюли нямам продават, ей! Ще ма с камазирион. Какво се засилил, бе? Я плака! Ооо! Видя ли? Та лампа ми падна на главицата. То ли е жив, бе? Айде, не е жив вече. Посреща директен патрондаш. Айде, флака, флака, флака. Разглуби. Влади! Картофен бос! Тук стана с камазия! Те тук трябва да ги газим. Ще ги сгазим, няма проблем. Айде! Я го взял от зелено това.
Че, не мога да стигнем до там. Вие ли как му откинах кофата, човек? Да, да, да. Направо направи пулсалата. Да, аз нямам стакси, аз имам само ръки. Ръки чоси. Там дошивате някой картоф. Бири, тежки алкохоли. Шляка, шляка. Дай да ги преплеснем и те тук. Къде си ти, бе? Я се подай, бе, люлю. Скам аз. Люлю. Ето посрещнем тук с тежката бангия. Ето готово. Айде! Довиждане. Той е подоградата и още е жив. Добре, вече... Не е жив. Още е жив! А, вече не е жив. Добре. Ако паркира, бе, ще трябва. Ай, тук трябва да е последния скама, се и там е. Плака, плака, плака. Аре, приключи. Одре. Айде, прибиеме ги. Прибиеме ги. Сега мога да вземем тук всичките дюли и да преварим новата ракейк. Ай, Влади. Ой. Ай, Влади. Пак проплеса това куличи. О! Ето ме да те вкарам вътре, бе. Аз ти помагам. Човек, къде ми аз това се случи? Аз ти помагам. Вземи си една бангия и удръши, не ти дреба, виж. Дръжки, не ти трябва. Това куличи е в прекрасно състояние, така като гледам. И сега имам един скамазен план за него. Ой! Е така по-добре. Да. Аз предавам да правим скамази и заедно. Аре, хареса ви как избихме тия, мога да пробваме нещо да избисим. Да, трябва да избием и другите скамази. Аз ти предавам още докато сме тук в града да почнем с един конкурент и тук. Вика ли му разгазираното пиво. Ала ти покажа кой е той. То ми слиза, я чакай, че то ми слиза. Ей, само няма да слизаш тук на... Проток с камаз. Ти го проразстреля така като гледам. Довижда, бе. Естествено. Преплеснат хаштаг. А, така. Ти карай зад мене. Да преплесаме и то с камаз. Оп! Нещо. Спреварвам само някаква колела, човек на две колела, е. И е това е. Те тук са едни други с камази, обаче на тях няма обръщам внимание. Те са... Безинтересни към момента. Ой! Ой, ой, ой! Ой! Оп! И това е. Решава проблемите с задръстването. Да, директно. Ой! Даже някой като се блъсне в тебе, директно я преплесна. Те тук сме надясно, между другото. Насам ли сме? Тук сме... Идем. Не на това завойче, а на следващото заимаме надясно. То, шо те бутва, бе? Ти го изпрати в канала направо, човек са. Дай тук, дигай. Не хвърчат, да летят. Вече много чака. Шляка. Изправим се си, бе, дай бе. Дай бе, тъй така сме само направо. Ооо. Ой! Ма то така е с трафика, ти трябва да... Чувстваш малко скамази, не? Отиде лампо. Ламповицата отиде. Да прегазвам лекче, така цък. Тировицата. Е, тир е много тежък. Тир е тежък. Ой. Штоинг! Айде, останахме и без друга врата, човек си. И в багажника трябва да се отваря. Ти с камазата коли си спешно трябва да го поправим след това. Виж моите колко съм ме поправил. Да, а твоите не е мръдно. Тежки щаги и картофи тук от навеса. Добре, дай да минем от тей тука. Ой! Ако ме беше запратил така в бензостанцията, ще стане ой. Здрава, здрава е колицата. Хареса ми, ще взема тия купа на края. Между другото, аз обърках. Ела с мен. Идвам, идвам. Ти дигна тъка половината квартал и колите му, човек. Е това е. Са пътя ме город. Чай, тя ги дигна. Влади картофения бос. Минавам от всяка. Оооо! Бутнах го и гръмнаха 30 коли. Ха, лад! Остана стойки на човек. Е, ми гръмна капака, човек. Помпак остана. Сега сме тук малко по-надолу и тук в дясно. Ела да ти покажа. Добре, ами ти до полицията. Обади се на Лестърнята. Звъни ме на Лестър. Тя че пак изпадах от количето. Я ще дам една от моите врати да си я закръпиш. Твоите врати са скамазни. Между другото, какво ще кажеш за моята златна джанта?
Хола Макдола. Хола, хола Макдола. Златна джанта. Добре, като... Както казах. Не, това всъщност. Днеска го замества Гошо пивото. Е, искам аз. Аз колко пъти ще ти казвам, ти да не се занимаваш тук с моите ракияни скамази. Я гледай, даже бира ми вади. Ей, няма продаваш тук на моя брат скамаз. Влади картофения бос, знаеш какво ще се случи? Пляка! Скамаз долен такъв. Ява тук, ей! Нещастник. Я да влизи отзад, бе. Само не влизаш отзад, дай го преплесне, ой! Стана, ой! Чекай! Стана штунг. Дай тук сега, следващата ни задача. Е да извадим тук по една бухалка, по един чук. Ой, чакай! Дай преплескай тук бутилки! Стана штоинг! Чакай, чакай, че тук е! Стана верно штоинг! Нечко! Бакус! Бакус ли стана? Аз имам тук оръжие за бързо реагиране. А сега ще ми вдигна магазина във въздуха на този скамаз. Няма преплесен магазина на този скамаз и тук, уееее! Съм няма да се правят. Аз си имам място около тия. Бум! Всичко във въздуха, ей! Само ако нямам продаж! Айде! Да ти да отстрелям моя... Бум! Етва! Стана скамаз! Нищо, поне вдигнахме магазина във въздуха. Проблеми няма, вече тоя конкурент е изчистен. Да. В тази част на града е тук при мексиканостите, проблеми няма. Влез само да видиш магазина какво става. Зададе ли му дай фул енчалада, сега да видим какво става така. Ле-ле! Къде е следалото алкохоля, човек си. Даже да сме... Нали? Още по-скамазни и те ще направим. О! Какво стана? Аз съм забрал от мините вътре ли? Чакай, че бях отвънка. И Станаш тоинг. Станаш тоинг, човек си. А, тук има джобче за врана маста. И аз имам джобче за евра. Няма бири, няма ръки тук вече, нали? Не. А, пак има! Какво става, бе? Значи, е тъй като стане... Чай, дай да мяташ помпакус. Да не стане, ой, помпакус. Бягай! Е, това е. Скрит е всичко е. Да. Вече аз си предавам да взимаме една скамазна колица. Я ходим при... Оп! Пардон! Следващата ми задача. Ой, ото, ей! Само няма да блъскаш тук, ей! Тира джи я смотан! Ой, ой! Газят ме майко, бесят ме стана. Айде, дай го да стигнем този скамаз долен. Директно. Ха, директно попадение ли имаше? Глед, какво става? Тук вземал съм си малко колечи за града. Моето е за извън града така. Обаче пак мога ги дръпнем. Не знам кое е по-бързо. Ой! Глед как кърти. Айде! Стана штоинг! Ой, помпакус! Има една тежка задача сега, бако. Ей, тука. Трябва да видим. Моя склад за ракиите. Тук той спада малко по-нагоре. И след това трябва да отидем в другия град. Там по принцип имам план да варя ракия, обаче нямам партньор. Ти искаш да се включиш? Ой! Супер! Значи, ще варим ракия. Е там в града на скамазиите. После даже имаме планове за ракия от както си човек. Това ще бъде хита на лятото. Право ракия, тире текил. Да. Тук ли ти е Ръки Джос? И тука. Фетия цистерни. Ооо, добре, добре. Виж, и тука се пада Ръки Джоса. Ма тежка заготовка тука. А, тука са... Няма стани штоник спокойно. Значи, и тука ти са моите складове, и тука мога да съхраняваме Ръки Джос, после го качаме в танкеровици и го пласираме из града. Ето, това ме кефи тука. Да, но... и тука, знаеш колко дюле има, леле. Тук има достатъчно дюля да са скамази. Аз като за една вечера ще стигна. Да. И тук виж, дърпваше и това кранче и цокаше и така. Наливна ракиовица, колкото искаш тук. Има ракиовица на корем. Обаче сега ти предлагам да отидем в селото, в което имам така проблеми с едни скамази. Там пак и не им се правят на конкуренти и трябва да поръчим един казан, и там трябва да купим един беден казан.
Трябва да ги да им покажем как се прави бизнес. Да, да, да. Напиши златото, медния казан трябва. Моите хора. Е, тя тук са. Моите хора. Те решават време така, доста несериозно са. Чай, че леко го поплеснах. Нещо, те са корай, момчета, проблеми няма. Моята псува. Ей! Само няма да псуваш така моя брат към вас, ей! Ще уволним! Айде, мисля, че са готови. Ей, само няма псуваш. Ще спиш там ся. Айде, Лестър. Аз предлагам да се пуснем така директно към следващата скамазия. Грачето, което се пада е така малко по-нагоре. Мисля, че е време да скачаме, пако, наближаваме към военната база. Скачай! Айде, задай му чичи. Ой! Ой, помпакос! Помпакос? Помпакос, да. Как ще гръмне? О, точно пред мен е човек. Аз се тряснах, буснах се в моста и сега съм под него. О, виж тук какво има! Това скокчето ли? Да! И аз там отивам, виж, даже има и кола, да видим. Момчета, продавам ракия! Искате ли ракиловица? Чао, че се цопнеш. Че аз си махна пазив модовицата, да му ползвам скамази и там бухалки. Сега ще им вляза с тежък гайчен ключ, да си знаят. О, що не гони полицията? Що не гони полицията? Да сме убили някой. Обади се на естернята, ей. Блекфост, блекфост. О, ей, скамаз, и мен няма подгони полицията. И някой е пъцат. Ей, о, помощ, не кеч, те са въоръжени, помощ. Чакай, че стана штунг. Стана штунг така. Ех. А. Моята кожа. Е, сега ще го засека. А, пъсна. Не. Самолета, бе. Той ме преплесна. Какво закачи? Гръмна ли го? Някой го гръмна, не бях аз. Може военната база да е. Супер. Ей, съм няма да стреляш, ей. Я да пробваме тук какво ще стане от това скокче, искаш ли? Да, дай да пробваме какво ще стане от това скокче. Обаче тук имаме един проблемейшън. Ето аз към аз. Ей, чичак! Пак! Я му дай! Айде да те разгубиме! Чакайте, тук само картофи продавам след това. Аз продавам ракията! О, някакъв идва! Аз имам колата! Ей! Чакай, идвам аз. Това е тази глава, но интересно. Не знам, тя е заключена. Що е заключена колата? Да, пребим тогава. Удари с чуко. Удари с чуко. Дай му. Плас. Трещи. Обаче полицията не ни гони, че си бие на колата. А, те. Проблеми няма, брат. Цао няма, газиш. О, той ме прегази. Искам да го взривиш. Чай, че ме пуца. Чакай по-спокойно, бе. По-спокойно, ей. Айде, отиде и старваме коня. Тя че полицията ме подгони, обаче постига своя брат с вас. Да, и мен подгони полицията между другото. Поне се топнах пред смърт. Аз капуцам колицата. Знаеш ко? Аз си приключих. Аз ще заправя едно тежко RPG в нея посока и така. Няма се отваряли. Я да гърми. Пак с поста с полицията тук. Бум! О, рампа да изчезна! What? Стана штоинг! Стана штоинг! Ако ще го тестваме. Стана, ой, помпакос! Ай, някакъв снайпери сме разпредишини. Тук е... Къде има снайперионе? Ей, мене ма пръсна някакъв снайперионе. Аре ги, е, сега ще го направим. Време е да преплеснем снайперионето. Ганя смотан с камас. Къде отсреща? Аха, и аз го видях. Бум! Не мога го цела. Ееее! Това си ти! Стана штойн! Сега чух! Пляс! Станало и помпакос! Добре. Тук има някаква друга коя, чакай да го припомпам с помпата. Къде има друга по... При нас тук. О, what? На място го припомпах. Какъв е тоя, бе? То си е мой остров, тук си е суверен. Той е нашия частен остров. Острова на скалънците. Остро някакво доли. Ти ли бе? Тук има само ракия и картофи, моите момчета, някой да идват и гадни полицаи. Аз между другото се качам в тази колица. Яме какво става тук. О, какво стана? Айде, довиждане. Никич. Стана штоинг, май.
Виж, ела тук! Ела, бързо, бързо, виж! Виж! Тя че тупи на полицията. Не цени ефна тая кола. А, виж, кючек гудеш на земята. Ей, това е то. Това е на колата на Мити пиштола. Да, тежка толковица. Ле-ле! Пак ли има снайперист, бе? Айде, отиде. Къде е снайперистът? Ток ли ще удреш ма кола? Я вземи тая граната. Ох, каква глава маймуна бит. Айде, ток ще удря. Скамазия да он. Айде, гуля! Ако обичате по-спокойно. Ти ли, бе? Ще ги припомп. Не те съветва, стоиш без доколите обаче. Що? Стана Штоинг. Аз умрях така, че няма страшно. Мини артилерията. Виж. Майко. Гърмят ме, майко, без ме. Аз пуснах мини гъна. Аз ти пускам нещо друго. Бум. Никич, много полиция има тук. Не. Гледай, аз ги подпъкам тук с помпакуса. Помпакус? Къде си? О, помпакус! Станал е помпакус! Маза ли да направим и тега? О, не, твой не, не, това е лошо. Никич, братка скам аз. В момента нашите колици са ето тук. И мисля, че трябва да отидем до селото на скамаза, защото там трябва да продадем тежки ракиджоси. Ти се си това скамазен вана и така. За картофи работи. Я да видим. Ооо, отзади костатка. О, знаеш какво сетих? О, виж човек с костатка. Ооо, виж така има ой помпакоса. Тежковица колко много бас има така направо. Глей са. Скамаза е пълен. Никич, внимавай! Внимавай! Поставай. А не, чай, той е военен. Не, той е военен. Ще останеш тонг. Я да разгледаме, глей Велос Макис. Я да видим Велос Макиса. Я да видим чкрр. Скамазия. Наистина голем Велос Макис. Хола Макдола. Хола Макдола, джанти, както си трябва. Тежки скамазни врати, плъзгащца, багажника пълен с работи. И даже има и стълба. Давай за всичко за картофите. Ооо! Бива ли такова нещо? Това нещо че поче бас! Ще има тук. Копка ме. Виж аз скамазия съм е тук. Ле Гвардиан, Ле Гранде. Това е Бакич. Той е тежкия скамас мобил. Тука моля да се качиш отзаде. Ти отворя тук. Ти отворя багажник. Само не отваряш и багажници, бако. Че имаш тоинг. Штоинг? Не. Не, без тоинг. Че виж тук ще кацат върху една, ще има кацат ме майко без не. Махах ти номера. Айде, инкогнито. Ще ми махаш номера, ли? Ей, ще си махна капака в тебе, да знаеш. Виж. Опа. Нека се затворим само. Така ще направим штоинг. Що? Е, много здрав този капак, бе. Штоинг? Дай пак се спогледа за силка този път. Штоинг? А, стига! Добре, е такъв дървото, човек. Стана ли? Не, пак не става. Аз искам да го махна този капак. Но ми е грозен. Сега ще тресне ме тук. Както иде. Той се огъна, стана на акурат. Искам пак професионално със своя помпакс. Я да видим. Его! Това е едно рамо му. Виж, weight reduction. Колкото по-малко части, толкова по-добре. Аз и моя капак съм си махнал, така ще сме идеални. Да. Вече ой помпакс е перфектен. Никич! Бак скамаз! Да хванем и тук към скамазия, оде! Що там трябва да търсим тежки скамази? О, виж тук има танкер!
Подгоряме полиция, майко, бесят ме. Гръмнахме ракета на конкурентите, дай да бягаме. Аз се обаждам на Лестърнякиса. Аз карам за тебе направо. Добре. Нямаме фарове, обаче проблем не е това. Аз съм с един. Не ли фара пръстач? Ой! Ой! През планината ли трябва да се мина? Не! Не, аз сега зайдох. Виж към мога скрадна малко ракет, така пш! Видя на какво стана, стана Штоинг! Запознайте с Генчо царевицата! Само че да прави царевица от ракия. Не царевица от ракия, ракия от царевица. Да, той... Той се пада така малко алхимик. Като първите алхимици. Мъчили се да изкарат злато от кал. Е, това е. Не скараш царевица от ракия. Я чакай само тук, че тук има един конкуренция. Що продава чакай... на пътя? Ой! Ой, станаш... Станаш той? Леса. Тос ли бе? Е, виж тук. Ето конкурента. Я му изнеси и кабина. Лече. Айде! Отида! Отида в планината. Я отида тук да ги... Чакай, ще тук стана ой помпакос. Не! Не! Готово. Няма повече домати. Като... Знаеш ко? За да сме сигурни, че няма повече домати. Уи! Айде! Да горе! Вече няма картофи, няма нищо. Бако! Вечно е такъв града на скамазиите. Как се казва този град? Скамазвил! Скамазвил! Точно така, ние тежко го прекръстихме. И днес, какви са тя чалендж стартите? Ей! Знаеш какъв чалендж ще направя сега? Кой ще изпи най-много ракия тук? От моята скамазата, от първака. Ще имаш тоинг. Само няма прилиташ, брат, че тук ще те свалим. Да, сега между другото, трябва да разгадаем скамазвил. Понеже нашата задача е първа да... Ооо, влакус! Влакус! Пусти ме да минаме. Ей! Метнах му една миничка. Иска, че се качим на влак. Айде се качим на влак. Това знаеш кога го бях летнал? Това кът минаваше влака и го бях лепнал. Ама ние се ударихме в бомбата? Да! Е, не беше особено успешно. Изобщо. Изобщо първи опит беше така доста неуспешен. Обаче, бяко, сега трябва да се правяме отново. Се снекнем и така, брат, няма прелетеш за втори път, я го казвам. На третия път вече бъде свален. Ще разпродадем така. Опитвам се да я поправя. Да, много успешно така, като гледам. Да, и аз да помогна. Шляка, шляка. Може да вземем тук поне баска сте отвътре. Ще ги продадем тук на Минчо Пайнера. Ой! Стана Штоинг. Добре. Значи, аз казах ли ти нещо? Аре, сваляме го. Добре, безуспешно. Успех нямаме. Там нещо за всеко, къде ми какво се взрива? Изривих нещо. Я влака да пробвам. Къв влак бе? Ой, влакус! Баку! Ой! Мене влагът към откара до някаква носка мазна част на града. Я гледай са балко да ти покажа картофения бос помпакус като правиш тутатоинг. Гледаш ли се? Как правиш тутатоинг? Гледай са. Виж сега, розовата помпа. Що то тук? Мина точно пред мене да стрелям, човек си. Ой, помпакус. Стана ой, помпакус. Пакич. Чакай сега. Искам да ти покажа нещо скамазно. Я. Ела, само трябва да пуснем прожекторовиците. Ела сега тук. Виж, е това тук отсреща, виждаш ли го? Трябва да скраднем токус. За нашите предприятия. Да се качим тук горе, сега да навържим тежки върви. Значи, предлагам ти да се качим от тук и така. Направим тото-тото-тоинг. Качи се тук горе. Пак ли влаксове, човек? Ей, тук между другото, това е идеална възможност. Товарим тежка ракия на влака. Ще мятаме кашони. Ой! Стана Штоинг! Стана! Бежия! Добре! Чай, че напреплескава толкова нещо тежко. Добре. Тук ще плантирам за всеки случай рази... Бомбейшени. Бомбейки, ако нещо... Ако нещо... И аз така. Много ток се... Се харчи, ще трябва да се гръмна. Чакай, че те плеснах надолу. Да. Ако чуем тук PlayStation, че нещо са надушили, че сме вързали жици и крадем толкова.
веднага махаме тези приспособления. Добре, вала гачния ключ. Гачните, аз той ня. Тя че не мога се кача, аз от тук ще пробвам от другото нещо. Нещо много падам. С тия падам, ей мой! Не става. Не става, трябва да скачим. Значи попродавам ти да ги зарвим на прок, не мога ги ползвам, никой да не ги ползвам. Но сме пияни, бако. Стана, Штойнг! Ай! Бако! Опитът ни да откраднем Токио е неуспешен, обаче тук намерих един от града, де че ни помогне с тая цел. Викът му, Ганчо, правия ток. Никога не е успял да направи нещо успешно с променлив ток, обаче спокойно. Може това да е прецедент, може този път да успее да навържи така нещо. Обаче аз сега ти предлагам да намерим камион, с който да изнасяме ракия. Ето го камиона. Камионос! Ой! Ой! Дай бързо пак на мотора. Трябва да го догоним. Какво става тук? Моторикос! Не, с колата. Тим да догоня и това моторджията. И ще му прави мой помпакос. Моторджията. Камионджията. Добре, дай да му направим така ой помпакос. Ще помогна. О! Чакай! Дай, искам да направо влизам от другата врата. Айде! Айде, майко! Чакай, обаждам се на Лестърнята, той ще помогне. Бако Лестър! Той таман е така много стабилен камион. Ще изнасяме много скамаса с него. Добре. И бако си остана другата задача, да намерим къде ще варим ракия. Добре, тук ли? Насам ли? Да. Виж и това фляло. Как ти изглежда? Я да е напреде. Тук има някакъв строеж. Мога го... скамазим отрано. В фляло беше. Ай, то строеж е там, да, отзаде. О, виж тук каква яка гледка има, не! Това не ни трябва. Служим, да. Да, ще служим цистерна. Тъчка цистерна. После ще опаковаме бирите в нещо друго. Я ме то строеж е тук. Я паркирай камионуса. Ой! Ето е. Аз тук излизам. Добре. С маската, да не разпознаят. Да го гледам този строеж. Значи тук има някаква къща, да те реставрират. Никич! Ела бързо, бако. Виж го и тоя тъка. Кво гледаш, бе? Не, бе! Пляс! Оп! Айде! Пат! Добре. Пат! Ще това вече нещо не е видял, преспахме го. Още 23 лева. Да. 23 лева, това е, перфекшън. Дебен ми тук на втория етаж. Но гледаме и тук вътре ще има тежки скамази, предполагам. Влизаме направо и скамазим. Яден ми тук. Ей това, тащо и гня. О, виж и тук на покрива се качваме. Човек, и тук слагаме бедния казан. Да, правим го, ето къде ти е дървото. Ето къде виж, после паркираме камиона ето къде отзаде. И товарим. Так, то се изпуснал, бе. Виж го, то се изпуснал тук. Я да видим къде се изпуснал. Станаме Штойнг. Да. Добре, значи намериме къде ще варим ракия в ей тая къща, тук разбиваме вратите човек. Вкараме медните казани, които ще купим. Сега обаче, има една друга скамазия, която трябва да направим. Че я скача на камионуса. Сега, трябва да караме към waypoint-а, защото там един скамаз каза, че ни продаде много ефтино казани за ракия, човекс. Ара ги видим. Ай ги видим тези казани за ракия. И тъмай ще прегледаме нов материал. Дюли вече имаме от нея генгстерионите, дед ги преплеснахме. Имаме сливици. Друго какво... Може от... Айде! Рушим! Отвор беше... Не беше нужен тук, реших да го бах. Да. Мога влезеш и тук на тоя. Бам! Малко да ви помогна. Тук мога да влезеш директно. И това са едни насъждения, дед мога да ги скамазим. Тук има ябълки за съдени. О, тук ги скамазим. Имаме ли картофи? Да видим дали има картофуки. Картофуки. Да ги купувам. Охо, това всичко тук е за картофи, викам да го посявам. Айде. Направо. Взимаме ли го? Сейш, да. Купувам. Не купуваме, скамазим. Да. Но то тук е извехтяла работата, ама си така. Дай, качи са пакич. Тук тя ще ги проучим и направо си ги скамазим. А, я чакам да питам нещо. Че ще отзад гледам, че готвят. Я имаме какво правя. Я да ви къде готвят. Берем си. По-спокойно, чич.
Айде, какво посядат тук? Картофи ли правите? Берем си картофи. Я ги виним те. Ти картофи ли ще седиш, бе, майка? Дай тук с лопатата, бате, влезе. О! Айде. Ще се биш ли, бе? Ой! Ой, щекус. Ти защо седиш картофи, майка? А? Картофи не, аз седиш само. Ей, виж, бият са. А ти? Я само не... Пляс! Айде, чичи! Айде! Ти вече са нашите засъждения. Тук има рука, може да посеем така. Идеално. Айде, за раздават за ракийката. Да, перфектно. Салатка и раки. Спънах се на една щайга така. Виж, не, тая е въпросната щайга. Дай разгубим и така. Ей! Айде, отивам за казаните. Дай да ходим за казаните и за кактуса. Ай, бакич! Ой! Знаеш, какво стана тук, бе? Кво? Гощера, Тора! Слава, с кого си говорихме за казаните? Да. Знаеш, къде ги оставил този камаз? Не. Е, там фонуира марке, е там от среща. О, онова място е. Е, там. Значи добре, че махнахме нашата старата ръкмарка. Да, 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 и сега директно мога да ги закачим и така. Дай спробваме да го закачим и да караме. Чиста работа. После между другото трябва да прегледам тук новия материал. Както сте. Ма не е тези деца тук. Има едни скамазни както си, дет мога да се прави раки от тях. Тежка ракиовица. Тя да дем така сега назаре. Ели качваме рамаркето. Ай го ще скамаза. Още таратореца. Ой. Неща бе, много ниско. Ето е кът стани. Те ли бе? Значи кът не става е така, значи кът ще стане. Са злоба. Няма да е резко. То скам аз. Няма скам аз така. Бум. Стоник. А. Тя ще му помогне малко. Ще му помогнеш? Тя ще му помогне така отстрани. Парат както си, колят ме, майко бест ме. Бум. Ей, това ли е марке, човек? Какво е това ли е марке? Това ли е марке? Мисля, че това ли е марке не е една гощара тора. Май не е, а? Май не е, май сме объркали на маркето. То стреля ли ме сериозно? О, я да го видим, скъм аз долен. Ще видим да запрати моторетката. Добре, да видим тогава новия материал. И ще трябва да намерим другото ремарке. Значи не е това нещо обаче, за съжаление. Да, това не е нещо ремарке. Може да се обадиш на листернята между другото. За кой ли път днеска? Днеска направо направихме оборота за дали. Да, да, да. Айде, дигай скъм аз. Ой, какво удари ме, лад? Камиона се изкрива целия, какво удариха? What? Багер, мърга се. Камион не е бъсна. Айде, $200 при брата. Айде, баку. Ще избием от картофи. Значи, казаха ми, че ето насаме е така. Скачащия камион. Значи, е това тук насреща са били хубавите... Както си, точно до пистата. Имало някаква ограда. Я ги пробваме те както си, бе. Я да видим. Ооо! Неш какви сочни както си, я ги перни, бе, значи. Тряс. Че да пробваме и тук с... Мачестото да едем. Пат. Ооо, идеално. Пат. Виж колко са мекички. Перфектни са, човек си. Това е от тежките обаче. Да, да, то от тежките. Я да го... Ой! Стана штоинг! Трудова злополука. Това е перфектен кактус. Тама за ракия! Ще скараме сигурно 50 градуса поне ръки и джос от това. Пробваме с помпакоса, ще стане, да? Я видим се с помпакоса. С помпакоса става, гледай са. О, да! Потъват! О, виж как пада! Хвърчат! Айде, тук 5 литра отиде. Да, да, да. Е, това е сокеца, изкарваме го. Айде, аз се качих на вокус. What? Да се фъргам, да се фъргам. Чакай, чакай, ще настигна, направо се хвърли върх камиона. Я да пробвам да се кача, да направим една екшен каскада, майка. Давай! Дай, баку! Дай, пробай се! Хвърляй се, майко! Излетя! О, човек си, това е! Оп! Че ще забучиш глава в уеверата, е такъв дясно. Е, това е, човек си. Перфектус. О! О!
Самолетко сега! Какъв е това с камаз? Ей! Какво с това с камаз? Той стреля ли или ти го стреля? Аз го стрелям. Да го взрива ли? Давай, можеш ли? Еса. Оп, ой! Ма той за тя, ма той умрял, ма. Ма той умрял, ма. Штоник! Стана ли? Не. Я стана ли штоник? Саша го цела с ръчно търпечи. Той изчезна. О, пада! Приключихме го, бай. Май го приключихме, да. Бакич. Бачи, аз те предлагам да се махаме от тая пустиня. Айде, защото така стана много топо. Виж, шлифери сме тук тежки и яките кожени. Тук е 50 градуса, майк. Тук е по-горещо от нашата ракия. Мисля, че това ще бъде за днешния епизод. Ако искате повече от Слагерионска мезерион и Влади Картофения бос, припръснете лайк коментарите. Е така, шляс! Хубаво! Да няма спомена! Къде се изтъркане? Също така не забравяйте да проверите нашите линкове долу в описанието за различните социални мрежи, инстаграмите и подобни. Там ще публикуваме скамази какво ви очаква в следващите епизоди. И с вас ще си имам следващия път. Чао!